Здравейте, приятели! Реших и аз да пусна уникална оферта за срещи с мен. Ето и какво предлагам. Лот квартален пияница. Само срещу скромните 999 лева ще имате удоволствието да прекарате с мен цели 6 часа. За тази цена ще резервирам най-долната квартална кръчма, а на нашата маса ще поканим и двамата най-големи пияници от кръчмата, за да ни правят компания. Ще поръчаме само една салата, от която обаче никой няма да хапне и хапка. За сметка на това ще изпиваме по шише ракия на час. След първото шише ще обсъдим футбола. След второто политиката, на третото шише ще обсъдим защо я съсипаха тая държава. На четвъртото ще ви обясна за плана за унищожението на България, 5G-то във ваксините и купола над плоската ни земя.